Така, да видим с какво ще се захранваме тази седмица. Месо имаше вчера, значи днеска сме на жълтък. Ябълка може, круша се захранихме. Картоф вече сме яли, добре. Тиква. Тиквата задължително трябва да я включа тази седмица. Нямам пащарнак. Как така? Нямам пащарнак. Ама тук трябваше да има пащарнак. Ало, ти купи ли пащарнак? Аз сега как да сготвя без пащарнак? Пащарнакът е супер важен за захранването. Като моркова, ама друг път. Ако искаш да готвя на това дете, ще купиш пащарнак. И гледай да е озрял. Сега сухарите мога да ги вкарам в четвъртък. Стига да не са с палмова мазнина. Тарвична каша, пшенична каша, оризова каша, овесена каша. То тази седмица става пълна каша. Добре, бе, как да го позная този морков дали е органичен? Картофите имат кал, значи са истински. Това яйце дали е от щастливи кокошки. Ало, не намирам чия. Как така след 6-та година чак? А кинолата? А амаранта? Значи всички супер храни след 6-та година. И аз какво? Бопли да му дам? Сега ще трябва да те захраня. Абе, какво си играя аз, бе? Ей, един крем, виж! То вътре има всичко.